Първият шампионат остави спомени за големи играчи. Спринг Гуру, хладнокръвният и спокоен вратар с невероятни рефлекси, който спасява невероятни топки. Твърдоглавият Локърман, който предпочита да отбележи по-старомодния начин. Головете, които вкара с глава, промениха изхода на повече от един матч и предизвикаха смяната на много елитни нападатели. Ето го и вежлив. Играч известен с безупречните си маниери. Извинявай, приятел. Вземам за малко топката назаем. Ще ти я върна след малко. Страхувам се, че трябва да я вкарам. Ето, заповядай. О, извинете, добре ли сте? Благодаря. Много любезно от ваша страна. Но, може би, най-забележителният е Роки Сталагмит. Играчът, който владее топката както никой друг. Това момче може да надиграе всеки го. Нищо не може да застане на пътя му. Ама наистина нищо. Освен това, отбеляза някои от най-впечатляващите и решителни голове. Какви рефлекси! Какъв гол! Всъщност, целият отбор ще остане в историята като екип, чиято изключителна игра им даде възможност да спечелят шампионата. По този невероятен начин беше организиран първият футболен шампионат в историята. Или как да кажа, може би първият футболен шампионат в праисторията. Невероятно, Мак! Онези пещерняци вече са ритали топката напред-назад. Да, Мик, но най-интересната част от цялата история е, че са измислили толкова много важни правила във футбола, като размера на игрището, например. Знаеш ли какво, Мак? Така и не разбрах какви са точните размери на футболното игрище. Записвай си и ще ти обясня още веднъж, Мик. Футболното игрище трябва да е правоъгълно. Да, това го знам, но колко е дълго? Зависи. Най-малката дължина е 90 метра, но може да достигне и до 120 метра. Невероятно! Аз си мислих, че всички футболни игрища са с еднакви размери, а на ширина? Трябва да е най-малко 45 метра и не повече от 90. Което означава, че полетата могат да са с различна площ. Не, виж сега, всички полета трябва да имат еднакви размери. Малкото поле пред вратата е с размери 8 метра и 32 на 5 метра и половина. А голямото? Наказателното поле е 40 и 32 на 16 и половина. А точката за наказателен удар се намира на около 11 метра от голинията. Точно така, Мик. Ни повече, ни по-малко. Знаех си! А централният кръг? От центъра на игрището се очертава кръг с радиус 9 метра и половина. Ще ти трябва доста голям пергел, за да начертаеш такъв кръг. Дали не забравям нещо? Ъгловите полета, които са четвъртокръжности с радиус 1 метър и са маркирани с флагчета. Много интересно, Мак. Още нещо? Да. Реферът трябва да се убеди преди всеки матч, че полето е в идеални условия и да провери дали мрежите на вратите са добре захванати. Освен това, не трябва да допуска реклама на самото поле. А сега, ако искаш да научиш нещо повече за игрището, мисля, че трябва да отделиш време сам да прочетеш правилата на играта. Ето, заповядай. Целият станах в мастило от толкова писане. Много добре. Другия път ще видим египтяните как са играли футбол и как е била определена продължителността на играта. Звучи много интересно. Не ни пропускайте. Довиждане за сега и ще се видим в следващия епизод на Футболни истории. Древен Египет, изгарящо слънце. Работниците чакат почивката си. Защо ли? За да играят футбол. Естествено, правилата на тази игра все още не са били изяснени. Колко трябва да траят мачовете? Трябва ли да има пауза? Моят прародител, Мак Питотек, е отговорил на всички тези и други въпроси. За да разберете как го е направил, придружете ни в следващия епизод в забавното пътешествие до загадките на Египет. Страната, в която даже и мумиите са играели в футбол. Една минутка, не си тръгвайте още. Трябва да изпеете с нас песента за честната игра. Гледахте епизод от анимационния филм «Футболни истории». Преводач Илияна Иванова, редактор Мариана Добрева, тон режисьор Васил Василев. Ролите озвучиха актьорите Весела Хаджиниколова, Явор Караиванов, Живко Джуранов, Станислав Пищалов. Техническа обработка Ретел Аудио-видео. Promote the interest of football.
never wins a day. Fair play, fair play, it's in the rules of the game. Fair play, it's in the rules of the game. Футболни истории. Колко продължава играта? Музика Тери Уилсън. Страшничко е тук. Къде точно се намираме, Мак? Нищо не виждам. Ние сме в египетска пирамида, Мик, и ще се запознаем с прародителя ми, Мак Уистлек. Можеха да сложат някой друг прозорец тук. Къде е ключът за лампата? Сега е по-добре. Мога да видя. Какво е това? Това е саркофаг, приятел. Египтяните вярвали в живота след смъртта, така че мумифицирали мъртъвците си и ги погребвали заедно с ценностите им вътре в пирамидата. Като този. Страхотно, но малко егоистично. Не, Мик, те са били много религиозни и вярвали, че имат нужда от тези неща в отвъдния живот. Предполагам, че са вярвали, че може ли да ги вземат със себе си. Хайде да поговорим с моя прародител Мак Уистлек. Какво? Чакай! По времето на фараона Аменхотеп Хотеп IV и жена му Нефертити, египтяните се кланяли на много богове. Богиньо на плодородието, благодаря ти, че ме дари с толкова деца, но ако продължавам така, ще трябва да отворя училище. Престани! Без повече деца! Боже на дъжда! Не съм продал нищо от месеци. Ако ме дариш с буря, аз и портфейлът ми ще ти бъдем вечно благодарни. О, бог на земята! Силни растения, да! Да видим сега. Това са 44 мазуми, без да броим бакшиша. Още един иска да ми не стронее тънко. Нищо не разбирам. Защо клиентите ми все ми бягат? Аменхотеп Хотеп не искал да има толкова много богове. Затова един ден събрал народа си. Готови? На 3. Я виж, колега. На живо от Елар Марна. ТВ Нил излъчва думите на фараон Аменхотеп Хотеп IV и скъпата му съпруга Нефертити. Здрасти! Ей, внимавай! Махни се от лицето ми! Фанк Фарон, вземи малкия гори за момент. С удоволствие, о Нефертити. Гори дърпа преда. Харесвате. Погледни насам, хлапе. Какво сладко детенце! Добри хора на Египет, аз съм Аменхотеп Хотеп IV и имам да ви кажа нещо важно. Има прекалено много богове, които управляват съдбата ни и... Наведете се, разтегнете и движение.
Мъжът ми и аз смятаме, че... Пак си обърната към погрешната страна, скъпа. Благодаря, скъпи. Тези нови очила са ужасни, но поне изглеждат добре. Народа на Египет, ние решихме, че от сега нататък пътят ни ще се озарява само от един бог. Слънчевия диск на бог Атон. Не, нали не е пак време за рали? Ралито на фараоните с подскачащите камили. Гори обича рели. Бръм! Пристигнахме, макар че това не прилича много на Чикаго от 30-те години. Мисля, че каза епохата на фараоните, не Чикаго през 30-те. Бързо трябва да довършим 9-то продължение на филма, освен ако не искаш да остане завинаги запратен в бъдещето. Имам чувството, че нещо ми обягва. Струва ми се, че... Виждал съм тази кола в някакъв филм. С мъжа ми сме определили някои правила за почитане на новия бог. Не, махни се от мен, Камило, гадна! Ще се молим само на Атон. И почитането на бога Слънце ще се прехвърли и на всички кръгли предмети. Много интересно. Сега за кръглата топка. Виж кръгъл екран, сега ще можем да видим всичко. Тези триъгълни игри не са интересни. Онази там изглежда по-забавна. Триъгълни пици, а? Предпочитам един от онези кръгли хамбургери. Изглеждат страхотни. Имам идея. Ако съберат тези така... Ей, трябва да опитате новите кръгли пици. Страхотни са, приятел. Дай ми една! На мен Искам две. и аз! Искам и аз! Жена ми купува диня за обяда на кръгла маса в неделя. Много мъдро, госпожо. Закръглените прически са много на мода напоследък. Ето така. И така влиянието на това решение се вижда незабавно, като предизвиква промяна в дългогодишните традиции. Маквистлек, имам нещо за теб. Това ли искаше? Чудесно, Уил. Лека и лесна за ползване. Наистина е много подходяща. Традиционната топка с форма на пирамида изглежда щеше да бъде забравена, макар че скоро и намериха друго приложение. Може би така се е зародило ръгбито, Мак. Да, Мик, може би новата топка, създадена от Мак Уистлек, бързо прави спорта много популярен. Дори фараоните имали свои отбори. Имаме нови футболни оазиси. Страхотно. С тези нови топки скоро ще се покрием със слава. Да, както и с футболни топки. Това, което не достигало на фараоните като тренировъчни съоръжения, те компенсирали с гостоприемство, като предлагали огромни количества храна, за да повдигнат морала на играчите. По-скоро увеличават обиколката на талията. Това е страхотно. Температурата му е като напечено пиле. Храна по езика, пулс като доматено пюре. И крака като шунка. Трябва да направим нещо. Може би ги глезат прекалено. Напълно противоположно на лесния живот на отборите на фараоните, робите трябвало да работят дълги часове в аменхотепните кариери. Пак започваме в 5 сутринта. Мразя тази работа. Аз така сладко бях заспал сред пясъците под звездите. Имам чувството, че щом заспя и пак трябва да ставам за работа. Хайде! Хайде, ленивци! Давайте! Трябва да построите още 3 пирамиди преди обяд. Но скоро дори и робите започват да играят футбол. Поне знаят как да изградят отбор, нали? Трябва ми почивка. Трябва да си разтегна мускулите. Един от най-интересните отбори по това време бил този на милионера Кожо Деров. Виж ги само, позволявам им да играят. Както нареди фараона, а те не проявяват никакъв ентусиазъм. Трябва да се радват след 16 часа работа. Може би трябва да им дадете почивка в средата на деня, вместо в края, Кожодеров. Тогава ще дадат повече от себе си. На тези наистина им е запълнен деня. Уморявам се даже като ги гледам. Добре, дайте им почивка. Какво чакаме?
Робите получават почивка, за да играят футбол. 2 полувремена по 45 минути с 15 минути почивка между тях. Такива са правилата на играта. И после веднага да се хващате на работа. Надявам се, че това ще циментира нашето приятелство. Но пак остава много малко време за истинска игра. Ела, се вземи, бабияк! С кога ще ни дадат повече от една топка? Проблемът е, че робите изобщо не са добре подготвени. Колко време играха? 90 минути, но... Няма но, да се връщат на работа. Обаче робите искали повече време. Искаме още време. Топката толкова често излиза от терена, че почти не сме играли. Получавате 90 минути и нито секунда повече. Хайде, Ноби Нилов, връщай се на работа. Чакайте, знам какво ще направим. Пак ще играете по 45 минути, но всички прекъсвания ще се приспадат. Такива са правилата на играта. Това е прекалено. Страхотна идея, Макуистлек. Добре, но ще получите повече топки. Така робите разбрали, че футболът може да им помогне да увеличат свободното си време. Всеки път, когато играта спре, спира и часовникът. Но според правилата трябва да играем 90 минути, така че колкото време изгубим, толкова повече ще почиваме. Сега е мой ред. Добре, аз приключих. Доведете резервния играч. Добре. Хубаво беше, че поиграхме доскоро. Ей, как си? Добре. Хубава игра. Как е семейството? Правят го нарочно, за да работят по-малко. Времето е изгубено за смяна на играч, трябва да се приспадне. Това са правилата на играта. Ох, кракът ми! Имам нужда от лекар! Веднага, кракът ми! Какво? Докарайте ми носилка! По-добре да го изгараме. Времето загубено при контузии също трябва да се приспадне. Заради екстравагантните превръзки отборът на робите беше известен като мумиите. Готово. Тези роби си мислят, че могат да ме измамят, нали? Робите взеха дори една истинска мумия на име Рахимонт. Ей, Рахимонт, превръзката ти ще се намокри. Дръж, добре изглеждаш така. Кожодеров се е досвал на робите, че губят толкова много време, но Макуистлек намерил решение. Съжалявам, момчета, ще трябва да ви наказвам всеки път, когато нарочно губите времето. Преди всичко да вземем смените. Какво? Жълт картон за губене на време при смяна на играчите. Каква агония, кракът наистина ме боли. И жълт картон за умишлена симулация на контузия за печелене на време. Това са правилата на играта, приятел. Хайде, връщайте топката в игра. Хайде, подайте ми за глава. Ако зрителите задържат топката, часовникът се спира. Ще има много резервни топки, за да пестим време. Освен това, ще има хора, които ще ходят да събират топките. Знам как можем да печелим още време. Той пресича пътя на тази топка. Момчето ще има нужда от помощ. Часовника спира също, ако топката излезе от стадиона. Такива са правилата. Да, но не получих жълт картон. Това означава, че мога да го направя пак. Ако играчът губи време, като рита топката в страни, след като вече излязъл от игра, получава жълт картон. Боже, никак не се справих с топката. Какъв глупак. Губене на време при свободен удар също се смята за нарушение. Предполагам, че нищо не правя добре. Това е вторият ми жълт картон. Ще си изпросиш и червен. След 2 нарушения играчът може да бъде отстранен. В този случай часовникът се спира, докато той не напусне игрището. Стига, губим време, за да можем да почиваме. Строенето на пирамиди е тежка работа. Разбирам, но трябва да играем по правилата. Фараонът искал победа в чест на бог Атон. Затова решил отборът му, кралските атонци, да изиграят първия си матч срещу отбора на мумиите. Треньорът им, Фанкофарон, накарал играчите да упражняват това, което смятал за най-важната част. Какво? Искам всички да упражнявате получаването на купата. Не може да загубим от мумите. По-весело, хайде. Искате да се зарадваме на тухла? Използвайте въображението си. Добре. Въображение ли? Това е прекалено. Ние сме шампиони! Да! Справихме се! Чакайте ме! Чакайте! Мумите, които не били такива оптимисти, се подготвили усилено за матча. Ще има голямо празненство за победителите, така че давайте! Какво?